Здравейте, приятели и зрители на канал Телевизия Рума България. Аз съм Петър Филипов. В това видео искам да ви приканя да бъдете малко по-активни по отношение на темите, които искате да засегнем в канала в YouTube, както и ако имате предвид някои гости, които смятате, че биха били интересни да поговорим с тях. Бъдете малко по-активни, пишете в коментарите, очаквам вашите предложения.